Кимо, почва да чете. Почвам? Да. Вчера. Къща съборена, думи предишни, купчината тухли, гасни като огнище. Без стряха остават няколко гълъба и сърцето ми без прозорец. Привечер. Между деня и нощта, между кучето и вълка, когато тъмното и светлото се гонят, когато восъчни крилете ми се стапят в залеза, тогава еднакво страшно е, ако куче скимти някъде или човек безмълвно страда. Светулка. От страх не можеш нищо да направиш. Сънуваш лято, навън са старите листа и лудите ръце на вятъра. Така обтегнати дърветата навярно могат и небето да разкъсат. А ти се будиш пак, нощта лежи в празните гнезда и тялото ти свети от сънища изтръпнало. На сън те намеря, изгубя те в песен, после живея тревожна. Как да опазя своята радост, болката да предскажа? Песъчинка и вятър, облак и цвете, а в ръцете ми ябълка. На сън те изгубя, намеря те в песен и се пробудя тревожна. Свещица запалена, сълза и усмивка, мое замислено утре. Паркинг за птички. Запази ми дъжда да си тръгна капка от многото, къмшичена струя светло-зелена. По възраст жена, по вид старинна монета. Запази ми дъжда, с него да продължа и след себе си, като котките котка, като камъка камък, без дом и без собственост, въздишка забравена в паркинг за птички.